Здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Капитан Къда и тук при мен е Грифър. Здравейте. И днес ще правя ревю на един сървър на име PvP Hard. И да, сега да слизаме на енда долу. Това да седи да лясно да се седи. Окей. Така. Значи това е... Чак само малко да си увелича чънковете, че... Да я знам. Само да ми заредат чънковете, тук да видите, че целият енд е в сфера. Така да се каже, това е енда, тук има и дупка. Добре, сега ще паузирам за малко, ще се върна след няколко минути. Така, върнахме се обратно. Вече съм с текчър пак. Ето тук имам малко легове. Фул брадички. И два фул шорда тук. И с хода на PvP, тук една фулка, potion key. Така. Сега тук в този сервер съм чат хелпър. Грифър е хелпър. И така. Значи сега да кажа така и тук. Дай сега. Сега тук да кажа така и отиваме на следващите ларпове. Така. Значи ларп дроп парти. Опа. Чай сега нещо ми става. Окей, написал го. Дропа? Да, дроп парти. Сори за скайпа. Обаче... Какво направих? Влизат хора. Да, той е с флай. Що е хелпър. Това е като цяло дроп партито. Тук се провеждат почти всичките евенти, които са възможни, смисъл за сървъра. Така. Сървърът е доста хубав, ще има IP в описанието. Ще има и линк за канала на EtoSpeech, където лети в момента. Хубаво, айде да продължаваме натам. Следващия ларп е ларп Enchant. Ларп Enchant. Чай да ти взема леговете, тук какво си метна. Така, ларп Enchant, да го видим. Не сме много хора, но може да се каже, че е хубав сървър, смисъл, защото... Да я знам, както и да е. Ето това е Warp Enchant, тук си... Омага. Хубаво. Съжалявам обаче, че трябва да паузна клипа за малко, защото спрях сървъра и може да продължим в някой друг. Хубаво, айде. Окей, сега продължаваме в един друг сървър. Съжалявам за това. В принцип трябваше да е ревю на PvP Hard, обаче го спряха за някакви промени там. И сега продължаваме в един сървър на име OP Chicken. И него ще му има IP в описанието, но няма този клип да е ревю. Просто ще обясна набързо някои работи за сървъра. Няма смисъл тук само за PvP-то. Така. Ето тук може да си вземете безплатни полшанки, защото нали е PvP. Ето тук си взимате, може да си направите такава броня, като си взимате фри от тук и си енчантвате с тези табели. И така може да си получат тези работи. Полшанките си знаете, за леговете от тази табела тук си взимате фри. За този ефект, който е Ice Aspect, това са къстъм енчанти и те могат да се паднат само с енчантване от енчанти тела.
И сега сигурно ще скочим за едно ПВП и ще привършваме клипа. Така, ела тук да... Аре ще скачам за едно ПВП. Аз скочих. Омага. Така, кажат хай, да бързо. Ху. Убиха ли те? Добре, аре, аз ще скачам. Ей, той ще участва в клипа тук. И майко. Как млатат тук. И тук става ПВП, както гледате. Голями мелета се получават. Като гледам. Някой почне да ме бие отзаде. Какво стана, бе? Някакъв такъв повечко ефект е готов са в пажината. Малко кил аура се падаш ти. Не. Ето. Окей. Ай, Тимба. Тимбе. Окей, то нещо килаурички се падат тук. Някакви. Да я знам. Бе, растете ме, бе. Хубаво. Аре, аз ще се прибирам, че нещо ми лаги. Трябва да махна модовете. Така. Окей. И мисля сега, като се привара и да привършвам вече епизода. Опа. Спаун. Направо ще пиша. И ще приключвам с клипчето за днеска. Аре, ела на спауна да приключим. Там преди това за PvP, е така. Ела, ама не срещу мене пак. Окей, хора, това ще е за днешното клипче. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип и довиждане.